Това са два плета, които илюстрират енергията на едно хармонично трептящо тяло. Тяло, закачено на нишка, която се колебае по този начин, се нарича математическо махало. Когато нишката е достатъчно дълга и трептението не е с такава голяма амплитуда, то е хармонично, но сега можем да смятаме, че е хармонично. Ето тук има и вектор на скоростта и се вижда, че когато тялото минава през ето това равновесно положение, скоростта е максимална. Следователно и кинетичната енергия е максимална, а потенциалната на това ниво можем да смятаме за нула. Така че енергията на целия хармоничен осцилатор ето в този момент е изцяло кинетична и тя е максимална. А в всеки един от двата края тялото спира, ето скоростта как намалява става 0, т.е. кинетичната енергия е 0, ето 0, а потенциалната е максимална, т.е. цялата енергия е потенциална. Така че хармоничният осцилатор, трептящото тяло, притежава и кинетичния потенциал на енергия, като когато едната намалява, другата се увеличава. Когато това тяло се движи надолу към равновесното положение, се увеличава кинетичната енергия, намалява потенциалната, а когато се отдалечава от равновесното положение, намалява кинетичната енергия и се увеличава потенциалната. Като потенциалната енергия за един период два пъти взема максимална стойност, също и кинетичната енергия за един период тялото минава два пъти през равновесното си положение. Ето, ако започнем да отброяваме времето, да го отчитаме от този момент, когато тялото е тук, ето, веднъж кинетичната енергия става максимална, пак намалява до 0, втори път става максимална. Тоест, честотата, с която варират кинетичната и потенциалната енергия, е два пъти по-голяма от честотата на хармоничния осцилатор. Но сумата от двете енергии се запазва. Ето тук кинетичната енергия е максимална през равновесно положение, потенциалната е максимална в крайните положения, а сумата на двете е постоянна и когато кинетичната е максимална, потенциалната е 0. И обратно, когато потенциалната е максимална, кинетичната е 0, но сумата им винаги е една и съща.